Трусодари, Южна България. За последствията след секунди в новините. Здравейте! Паднах и се подръзах. Има ли връзка между земетресенията по света? Част от стена падна върху майка с бебе. Ако седника на количката и го нямаше, въпросът тук ще да е директно върху главата на моето дете. Кой ще носи отговорност? Арест след видео с расистка атака в интернет. Спират автомобила от движение по бързата процедура, ако караме без гражданска отговорност. Колко българи ще трябва да се простят с колата си? Две земетресения само за 30 минути в района на Нова Загора. Малко преди 10 часа тази сутрин трус с магнитуд 4 по Рихтер разлюля село Цен. А трусът е усетен в Ямбол и в Сливен. Затова има ли щети и пострадали? Репортерите на Нова по водещата ни тема първо към Димитър Иванов от района на епицентъра на труса. Слушаме те. Здравейте от Нова Загора. За щастие, пострадали хора при земетресението няма, а материалните щети са минимални. Тук в историческия музей зад мен, в Стара Загора, един от комините е паднал. Това е и най-голямата материална щета от земните трусове. Иначе хората тук в Нова Загора не си спомнят подобни земетресения от преди 40 години. Днес всички институции и учебни заведения в района, а и в съседните области, бяха евакуирани превантивно, за да не се стигне до проблеми. Паднах и се подръзах. Паднал чина? Толкова ли беше силен този трус? Да. В 10 без 15 първокласникът Максимилиан е бил в час. Тогава районът около Нова Загора се разлюлял, а хората чули тътен. В училищата реагират бързо, въпреки оплахата си. Колегите усетихме кой е главоболие, кой е замайване, кой му се подкосиха краката. Всички деца са изведени за час. Ситуацията се повтори и след обед, когато беше усетен вторичен трус. А родителите пристигнаха притеснени, за да приберат децата си. Да, наистина много силно. То просто се чу и шуми и неща почнаха да падат. Доста силно беше. Евакуирани са и служителите в институциите. Започна много силно да пука, да бръмчи, да бучи сградата бетона. И веднага сигнализирахме по всички кабинети и цялата администрация напусна сградата. Коминът на градския музей е най-сериозната жертва на труса. Паднала е и мазилката в друга общинска сграда. А в село Ценово, където е бил епицентърът на единия трус, е полуразрушен покривът на къща. Магазина се разтреси, аз бях на площада, жиците почнаха да мърдат с дереците на едно, те почнаха да викат здрасти на всичките и всички избягахме. Евакуираните в района са хиляди. Изведени са ученици и в съседните области. Заради днешното земетресение от община Нова Загора разпоредиха комисия да прегледа всички язовири, които се водят потенциално опасни, и ако има някъде повече вода от необходимото и от критичните минимуми, част от нея да бъде изпусната. Информация на Димитър Иванов. Благодарим за това. А има ли риск от нови трусове? Все пак има ли връзка между разрушителните земетресения в Еквадор и Япония? Ивомира Пехливанова с експертната информация от БАН сега. Ивомира. Здравейте, сейзмолозите у нас са категорични, че няма пряка връзка между земетресенията в Нова Загора и тези в Еквадор и Япония. Причината е, че се намираме твърде далеч от тези две страни. Въпреки това, трусовете станали тази сутрин в Нова Загора не са изненадали сейзмолозите. Нещо повече, те са били очаквани, защото в рамките само на последният месец в същият район са били регистрирани три други по-леки земетресения. Това е вторият последващ трус, да го наречем aftershock. Точно в 13.38 часа сейзмолозите регистрират трето земетресение край Нова Загора. Ние нали казахме, че трябва да има още. Трябва да има още. Магнитудата ясен да вечер. Изчакайте един момент. Следва анализ на сейзмичните вълни, който трябва да покаже и точната сила на труса. До 10 минутки ние сме длъжни да обявим земетресението на гражданска защита. Трябва да кажем къде е земетресението, с каква сила, дали има потенциал за усещане, къде може да е усетено. Земетресението е под тройка при всички положения. 2,9 може. 2,9.
Следва позваняване и до всяко едно селище в близост до епицентъра. Разпитва се как е усетено земетресението, дали има паднали предмети, дали има оплаха. Това е така наречения запис, синусоидален запис от самото земетресение. То започва в този му край с много рязко движение и с времето затихва. Въпреки че попадаме в сеизмична зона, страната ни е встрани от най-активните тектонски движения в света. Затова и не трябва да се търси връзка между земетресенията тук и тези в Тихоокеанския сейзмологичен пояс. Прогнозата е, че не може да има такива катастрофални трусове, каквито се случиха в Япония и в Еквадор в близко бъдеще. Такива земетресения при нас се подготвят в продължение на стотици, за да не кажем и хиляди години. Експертите обясняват, че теоретично риск от земетресение с магнитуд от над 7 по Рихтер има в 5 сейзмологични области у нас, разположени около Благоевград, Пловдив, Варна и Велико Търново. В близките 80 години обаче подобни трусове не се очакват. Сейзмолозите предупреждават, че в следващият един месец могат да се очакват десетки вторични трусове в и около Нова Загора. Мира Петливанова от БАН, благодарим ти. Като говорим за земетресение, расте броят на жертвите от земетресението в Еквадор. Най-мощният трус в страната от десетилетия отнел живота на 350 души. Ранени са повече от 2000, оцелелите се редят на дълги опашки, за да могат да получат вода, храна и подслон, а други с голи ръце или с помощта на спасители се опитват да почистят руините на рухналите си домове, за да потърсят своите близки. Стотици жилищни сгради и мостове са се срутили, пътищата са повредени. Най-тежко засегнати са крайбрежните райони, близо до епицентъра. Земетресението за сила 7,8 по Рихтер разтърси Тихоокеанското крайбрежие в събота. От тогава са регистрирани стотици вторични трусове. Сега към нашата страна. Тежък инцидент в Пловдив. Част от мазилка и тухла паднаха върху бебешка количка. Това се случи край сграда Паметник на културата. Какво е състоянието на детето? И кой носи отговорност за стопанисването на опасната сграда от Пловдив? Сега Благой Бекриев. Слушаме те. Здравейте! Инцидентът е станал около 10.30 ето пред тази сграда в центъра на Пловдив. Майката и 8-месечното бебе се разминават на косъм от жестока трагедия. Минути преди инцидента майката влязва в близкия магазин, за да купи храна за детето си. Излиза, минава с количката, движат се по тротуара. Когато стигат близо до сградата и минават покрай нея, огромно парче мазилка, ето тук от вторият етаж, пада върху детската количка. Огромният парче бетон се стоварва върху седника на количката и това омекотява удара и спасява 8-месечното бебе. Но подробностите сега в репортажа на Илиян Велков. Тук имаше кръвотата, тук е ожулена. Това са последствията от падането на строителните материали върху детската количка с 8-месечното бебе. Мария се разхождала по тротуара на улица Бетовен, където се намира изоставената сграда. В момента, в който минаха ето тук под сградата, само чух едно бам, детето изпищя зверски, момичетата бяха отвънка. В следващия момент, като погледнах, ей там е буцата, аз я хвърлих, тя се раздроби, е така буца, явно върху сенника и оттам вътре при нея и удари по главата. Цялата листа беше в пръсти и прочие. Първоначалният преглед не е установил сериозни наранявания на детето. Според родителите, само късметът ги е спасил от най-лошото. Ако сенника на количката его нямаше, въпросът тук щеш да е директно върху главата на моето дете. Според кмета на района, отговорността за рушащата се сграда е само на собственика й, който е в чужбина. Това дете изкара късмет. За съжаление, много са сградите, които не са в този добър вид. Люпят се мазилки, пишат се, както казах, констативни протоколи. Всеки, който е собственик на сграда Паметник на културата, трябва да я поддържа в добър вид. Но това не може да се случи без одобрението на Културното министерство и на местната община. Собственикът на сградата се оказа в Италия, той отказа коментар, но в късния следобед местната власт задължи негови представители да обезопасят района ето с тези метални ограждения, така че тук да няма други инциденти с преминаващи хора. Благодаря Бекриев за поредния инцидент с неподдържана стара сграда в Пловдив. Благодарим за информацията. Полицията задържа извършителя на изключително унизителен побой над 17-годишно момче от пазарджишкото село в Чеполци. Биячът се похвали сам във Фейсбук. Репортаж на Тина Ивайлова. С теб съм равен, така ли? Ако те не му искаш да ме биеш,
Това означава, че смерам. Ами аз ако решията набия. 21-годишният Ангел Калеев е заснел издевателството си над 17-годишния Митко. Побоят станал в центъра на селото около 19.30 часа. Митко разказва, че с нищо не е предизвикал агресията на Ангел. Той вика ми, еми аз ако те набия, и той вика ми, ако ме набиеш, ще ме набиеш. Помо ти направя нищо. Той вика ми, еми ако не те набия, ако не ме набиеш, значи сме рамни с него. И той зимата му дай два мръка срещу лицето ми. След това ми кака, залегни долу. И ако реши от утрепа, какво ще прави? Какво ще прави? Какво каза? Лягай долу, бе! Лягай долу веднага! Лягай долу, бе! Лягай долу, бе! С нощи Митко е посетен от Ангел и кмета на селото с молба да не разказва за случилото се. Днеска дойдоха с кмета и даже казаха, викам, извинявам се, Митко, така и така. Кой така каза, извинявам се, Митко? Ами той е дето да ме наби. Кмета го доведе да ти се извинат. Да. Те ми се извинят. Това са пълни глупости. Просто ходих, защото ми се обади кварталния, че съм звъннали от дежурния от Пазарджик да отидем да погледнем как е момчето и дали има някакви проблеми. И какво ви каза Митко на вас? Били ли са го? Каза, че не. Повече от 24 часа след инцидента полицията откри побойника. До момента на образуването на досъдебното производство и на всички първоначални действия нямахме подаден сигнал нито на телефон 112, нито на полицейските и младши полицейските инспектори, нито по някакъв друг начин за случилото се, за него разбрахме от интернет пространството. Днес битото момче подаде официално жалба срещу насилника си, а полицаите задържаха Ангел в дома на дядо му в съседното село Черногорово. Тук младежът се е крил цяла нощ. Какво пак се е направил? Нищо не знам. Дали жена нападнал, дали откраднал нещо. Като човек казвате какъв е? Като човек казвам, че човек няма такива щуртии. Родителите на Ангел живеят в Италия, а в Овчеполци все още недоумяват как е възможна такава агресия срещу Митко, който е ученик в помощно училище в Пазарджик. Кога и да ги повикам, винаги са идвали, са отзовавали. Нито крадат, нито лъжат. Кога могат, помагат със всичко. Нападателят на Митко е задържан за 24 часа. За новините на Новата и на Ивайлова. Комисията за защита от дискриминация се самосезира по случая. Техният коментар е, че заснетият акт на насилие цели подбуждане към дискриминация и тормоз по признак етническа принадлежност. Един друг случай. Оставиха в ареста и втората заподозряна за убийството на 13-годишната Александра от Провадия. 13-годишната Ивалена Маринова, която живее на семейни начала с задържание за същото престъпление Красимир Тодоров, е обвинена в съучастничество. Именно с личната карта на Ивалена са били заложени златните накити, откраднати от убитото момиче. В момента се изготвя ДНК експертиза, която да каже кой е физическият извършител на убийството. Точно една година след като акушерката Емилия Ковачева беше заснета да бие и да души 4-дневно бебе, делото срещу нея започна. Тя е обвинена в опит за убийство на малката Никол. Според обвинителния акт, детето не е починало, само заради спешната намеса на други лекари. За началото на процеса, разказва Надя Ганчева. Не съм признавала. Нищо не съм признавала. Не. Делото срещу акушерката Емилия Ковачева пое първата си глътка въздух след пореден опит и това заседание да бъде задушено, поне според обвинението. Сега се правят всякакви опити това дело да не почне. Съдът по всякакъв начин се опитва това нещо да бъде парирано по някакъв начин. Излиза извън контрол вече това. След като прокурорът влезе в съдебната зала, контролът отново пое адвоката на акушерката. Цялото разследване е манипулативно, тенденциозно и изцяло незаконосъобразно. Така да не се стигне и до искане на отвод на съдията. Имам право да заявя тезата си и нямат право да ме прекъсват. Аз съм защитник и имам право да говоря. И адвокатът продължи да говори според съдията в продължение на 3 часа и с цел да се протака делото. Абсолютно е незаконно съда да не дава възможност на защитата да изложи основанията за отвод. Бих казал, адвоката започва да става смешен, извинявайте за думата, нали, с неговите твърдения, че процесът е опорочен. А покрай препирните, кой на кого не дава възможност да се изкаже, родителите на малката Никол трябваше още веднъж да се върнат към ужаса от 18 април 2015. Защото акушерката Емилия Ковачева пожела обвинителния акт, всички подробности за травмите, ударите и кръвоизливите на детето да бъде прочетен на глас. Вие продължавате ли да твърдите, че не сте виновна, че бебето е паднало? Да, не съм виновна.
Според направената медицинска експертиза, 4-дневното бебе е било бито и душено, а психиатричната експертиза, направена на акушерката, показва, че тя няма никакви психични заболявания, но все пак има травма. Съдимата страда от психомоторно тревожно състояние. Безсъние, тревожност. Неща, които притесняват всеки, който е угрозен от някаква заплаха. А акушерката Емилия Ковачева е заплашена от 15 до 20 години затвор или до животна присъда, ако бъде призната за виновна. За новините на Нова, Надя Ганчева. Така нещо много важно от днес. Спират от движение хиляди автомобили без гражданска отговорност. То системата ще прави това автоматично. Под ударите на промяната в застрахователния кодекс попадат над 500 000 автомобила. Как ще работи автоматичната дерегистрация? Ще разберем сега от Николай Василковски. Преди това нещо друго, също толкова важно. От днес до края на седмицата тече мащабна акция на територията на цяла Европа, в която акцент ще е както наличието на гражданска отговорност, така и превишаването на скоростта, колкото до самата гражданска отговорност, тази застраховка. Говорим за промени в застрахователния кодекс, според които всички тези между 300 и 500 хиляди автомобила могат и реално могат да бъдат автоматично спрени от движение, автоматично дерегистрирани. Как точно ще става това, нека да видим. До сега шофирането без гражданска отговорност се наказваше само ако колата попадне в мрежите на пътните патрули. Така много превозни средства оставаха извън погледа на държавата. Автопаркът на Петър наброява три коли. Само една от тях има гражданска отговорност. Той твърди, че кара само нея. Колко от тях имат гражданска отговорност? Една, която се движи. Та е спрена от движението, бракувана преди 10 години. Та там белата също. Предстои Петър да получи писмо, след което ще има две седмици, за да сключи застраховка. Иначе на пътя ще бъде глобен, ако кара една от незастрахованите коли. Не с 400 лева, както до сега, а с 250. Първите 19 000 коли без гражданска отговорност вече са в черния списък на КАТ. Ако има данни за това, че собствениците са сключили за страховка, междувременно регистрацията няма да бъде прекратявана. Над половин милион автомобили у нас нямат гражданска отговорност. Според застрахователите, новата система ще намали драстично този брой. Ще се спре и практиката чужденци да карат регистрирани у нас коли по европейските пътища. Голяма част от щетите, които тези водачи причиняват, се поемат всъщност от нашия гаранционен фонд. А на практика това нещо се случва с застрахователната премия, която плащат всички добросъвестни шофьори на територията на страната. Изплатените обезщетения от гаранционния фонд през миналата година са 25 милиона лева. Повече от половината за щети извън страната. И да добавя така, както автоматично ще се прекратява регистрацията на автомобила, така по същия начин автоматично ще се прави и обратния процес по регистрацията на автомобилите. Сега Николай Василковски, благодарим ти. Да бъдат закрити и сайтовете за споделено пътуване. Това поискаха превозвачи по време на среща с транспортния министър Ивайло Московски. Не бяха обсъдени мерките за противодействие на сивия сектор и нерегламентирания превоз на пътници. Превозвачите обявиха, че остават в готовност за протести. Министър Московски обеща в 3-месечен срок да бъде коригирана националната транспортна схема, за да няма конфликтни точки. До 3 месеца ще трябва и да се изработят критерии за образуване на цените за използването на частните автогари в страната. Основните теми, по които обаче Националното сдружение поиска тази среща, са свързани с борбата с сивия сектор, което излиза извън инструментите, които нашето министерство притежава. Решението за това дали ще протестирате символично и после ефективно зависи от... Всичко зависи от следващите срещи, тъй като трябва да информирам и сдружението, т.е. всичките превозвачи. Срещата днеска много добре мина при министър Московски, щом имаме подписано споразумение поне за три неща, т.е. продължаваме напред и ще се бориме до края. Междувременно БДЖ Товарни превози остана без охрана. Охранителната фирма изтегли всички свои служители от гарите, депата и складовете на дружеството в цяла България. БДЖ спешно трябва да се погрижи за опазването на 53 обекта в страната с имущество за милиони левове. Какво ще стане с гарите и с депата на товарните влакове, които години наред са атакувани от крадци на желязо, релси, кабели, локомотивни части? Следва репортаж на Мари Николов. Никакви медийни изяви тук, ако обичате да се камерата.
Спрете камерата. Депото на гара Подуяне. Един от многото обекти в БДЖ, които фирмата на Александър Иванов напуска днес с охранителите си. Работниците са изненадани. Кой краде най-много? Еми кой? Ромите? Да, тук ще стане лош. Ето на директора, директора го прави. Някъде сте стъпнали на криво и за това. Кой? Охрана? Кажи ми, кажи или... Не е охрана, някой си. Държавата. Фирмата пази БДЖ без договор вече 4 години. От тогава няма нова обществена поръчка за услугата. Преди две седмици конкурс е обявен, но на обща цена 9 милиона лева. Иванов напуска БДЖ с мотива, че сумата е нереално ниска за охраната в цялата страна и от години работел на загуба. На нас към момента БДЖ не заплаща сума, която не стига само за фонд работна заплата за охранителите. Втората причина, охранителната фирма е необходимия виновник. За кражбите в БДЖ? И за кражбите, и за липси, което не е наш проблем, липсите. А повече, че може да е направена и от вътрешни хора, както сме доказвали и ние и показвали. Естествено. И ние сме задължени да я платим. Подобна е ситуацията с БДЖ пътнически превози, които са на самоохрана. През 2014 година с конкурс е избрана друга фирма охранител, но и тя напуска заради малко пари и много разходи за възстановяване на кражби и липси. Какво ни отговориха от БДЖ? Сега охраняват ли се? Това е големия въпрос. Да. Какво се случва? Да. Това са обекти на националната сигурност. Какво се случва с тях? Това са милиони вътре имущество. Точно така. Ние веднага взехме незабавни мерки, веднага след писмото на господин Иванов и организирахме вътрешно с вътрешни сили охраната на тези обекти. В момента, т.е. да не се притесняваме, че ще ги нападнат от всякъде, да ги крадат. След това сме уведомили и полицията, МВР, жандармерията, която също ще ни съдейства в повечето от критичните точки и също ще получим помощ от тях. 7 години той охранява БДЖ товарни превози и аз не смятам, че има бизнесмен, бизнес и търговско дружество, което 7 години да работи на загуба. Що така ви напускат тези фирми? Нямам представа. За новините на Нова, Марин Николов. И какво следва от всичко това? Сега да попитаме Марин Николов. Кой ще пази БДЖ да не бъде съвсем разграбено? БДЖ в момента, БДЖ товарни превози, обявиха, че ще се пазят сами. Така наречената самоохрана. Чакат лиценз, за да получат самоохрана, тъй като за тази дейност трябва лиценз. Въпреки това, както чухме от репортажа, шефът на товарни превози ни увери да сме спокойни, че в момента с техни собствени средства и ресурс пазят тези 53 обекта из цялата страна. Докато това ще продължи, тази ситуация всъщност ще продължи временно, докато се проведе въпросната обществена поръчка, която е обявена. Но прогнози на фирмата, която току-що, която днес фактически обяви, че напуска обектите, е, че на тази обществена поръчка нито една читава, така да се изразя, надежна охранителна фирма, няма да се съгласи да пази срещу предложените условия, срещу предложените пари, а те са някъде близо 10 милиона лева, които според фирмата, която досега е пазила и която напуска, не достигат и са под пазарните цени за услугата в охранителния бранш. Какво ще стане след това и дали това дружество, което неколкократно вече е обявявано, т.е. един път еднократно е обявявано за приватизация, след това офертата е оттеглена и след това отново се предстои вероятно обявяването на приватизация. Какво ще стане с това дружество? Дали ще видим разграбване и кражби или те ще бъдат овладяни и ще видим в бъдеще? Николов, за състоянието и бъдещето на товарни превози и БДЖ, благодарим ти. Кой допусна дрога в училище? След секунди. И още. Сега толкова джанта свърши. Ученици се хвалят с дрога в клас. Ще има ли наказание? А в средата на април първи плаж на морето. Ново скандално видео от задържането на мигранти с свински опашки в Странджа. Фейс.
faces. Записът за същите мигранти от видеото, публикувано миналата седмица от Петър Низамов в Перата. В новия запис се чува как един от извършващите гражданския арест гони мигрантите от България с думите «Not Bulgaria, not Bulgaria». Междувременно прокуратурата обяви, че ще протестира мярката на Низамов домашен арест и ще иска той да бъде задържан. И като говорим за мигранти, отново трагедия в Средиземно море. Най-малко 400 души се удавиха, след като 4 лодки с нелегални мигранти се преобърнаха и потънаха. По първоначална информация, жертвите са сомалийци, които се опитвали да достигнат до Европа от Египет. Оцелелите са били откарани на един от гръцките острови. Според ООН, от началото на годината 180 000 души са се опитали да достигнат Европа. Загинали са 800. Тежко поражение на президента на Бразилия Дилма Русеф. Хиляди хора излязоха по улиците да празнуват новината, че с мнозинство от 2/3 долната камера на парламента е подкрепила процедурата за отстраняването й от поста. Обвиненията срещу нея са, че тя е манипулирала правителствените сметки, за да си осигури избирането през 2014 година. Сега следва гласуване и в горната камера, но се очаква, че Русеф ще бъде отстранена, докато продължи формален процес. Последната дума дали Дилма Русеф ще бъде свалена има сенатът. Привържениците на президента определиха случващото се като преврат срещу демокрацията. Противниците и твърдят, че е довела страната до тежка икономическа криза. Обратно у нас гражданско неподчинение обявиха над 200 души от Агенцията за борба с градушките в Плевен, Пловдив и в Поповица. Тази сутрин с жива верига те блокираха порталите на полигоните в Голям Чардак и Поповица и отказаха да отидат на работните си места. Заплашиха, че ако исканията им не бъдат чути, ще провалят началото на сезона за борба с градушките. Пенко Бончев е един от протестиращите. Водени към работното си място. До площадката, от която се изстрелват ракетите срещу градушки, се стига само под този черен път. Фургонът се намира насред полето, между село Болярци и Асеновград. Ако е хубаво времето, с личната си кола. Ако е лошо времето, пеш 2 км в кълта. Той и колегите му на смяна прекарват във фургона по 34 часа, в мизерни условия. Нямаме вода питейна, нямаме ток. Какво да ви кажа? Кърлежи, бълхи, змии. Това е нещо пародия на мивка. Значи тя се стича тук и се стича. Тук се мием чиниите и това е. Вие сте сковали това от ламарини и дъски? Да, аз съм се го правил. Почти като по-работен строй. Костадин работи тук от 20 години и за нощен труд получава по 25 стотинки на час. Срам го е да каже колко е заплатата му. 330 лева. Освен за храна, горе-долу, за друго нищо. Имате ли кредити вкъщи? Не имаме. Той има ли хора без кредити? С 330 лева как да изпрати децата на работа, да, на училище и да им купи дрехи? Просто не знам ток ли да плаща, вода ли да плаща, какво да прави. Колегите му тази сутрин с жива верига блокираха входовете към полигоните в Голям Чардак и Поповица. Те поискаха 20% увеличение на заплатите, да спрат съкръщенията в системата и нощно време в фургоните да са по двама, а не по един. При евентуален инцидент, да кажем от гледна точка, че нещо на някой му превуше, както има случаи на хора да са получавали удари, инфаркти и така нататък, като съм самичък, кой ще ми помогне, ако съм неадекватен? И отговорът на агенцията. Увеличение на заплатите ще има с 10%, но ще има и съкращения. Около 100 човека сме над бройката, което ще трудно ще ни осигури редовното заплащане до края на годината. За новините на Нова, Богой Бекриев. Работодатели дължат милиони за заплата. За това алармират от КНСБ. Ето и конкретните. Според синдиката, бизнесът дължи на служителите си над 100 милиона лева. Въпреки, че официалната статистика отчита едва близо 20 милиона дългове за възнаграждение през миналата година. От инспекцията по труда са открили над 12 000 нарушения. Най-често нередовно се плащат заплати в търговията на дребно. Какво ще предприемат синдикатите? Репортаж на Даниил Глишев. Филип Андреев започнал работа като охранител в Монтана през февруари миналата година.
До напускането ми за тези месеца аз не съм получавал цяла заплата. Потърсихме работодателя на Филип, но въпросите му останаха без отговор. Ваши работници, охранители, се оплакват, че не сте им изплащали заплатите дълго време. Чувате ли ме? Според КНСБ случаят не е изолиран. Напротив, некоректните работодатели са много повече от това, което отчитат държавните органи. Разплащанията с персонала са сериозен проблем, който никак не е намалял през последните години. В КНСБ не вярват, че обявените близо 20 милиона дългове за заплати са реалната сума. Аз смятам, че поне стотина милиона още минимум към тези 19 трябва да добавим, за да получим едно число, което може би ще бъде по-близко до реалността на реално неплатените или забавени работни заплати. Затова от КНСБ ще настояват за спешни законови промени. Една от които и работник да може да доведе до несъстоятелност работодателя си, ако той не му плаща редовно. А Филип иска едно – да си получи заработеното. Смятам, че съм в правото си да си търся това, което съм положил като труд. И в Конституцията, която е отразено, че трудът е възмезден, аз продължавам и се надявам да си получа това, което ми се полага. За новините на Нова, Данаил Глишев. И още за неизплатените заплати отговорни трябва да бъдат работодателите и, цитирам, да изплащат заплати от собствения си джоб, ако фирмата няма активи, твърдят още от синдикатите. Сега нещо страшно. Ученици пушат марихуана в клас. Това става ясно от видео, което самите те са качили във Фейсбук. Видеото в последствие било изтрито от профила на един от тинейджерите. Днес от училището решиха да накажат учениците, които са абитуриенти след месец. Ето кой класата стая, изтрещали. Мириши на джойнт. Става вараме. Варана джойнт. Варана джойнт. Четиримата ученици от видеото веднага били извикани в училището заедно с родителите им. Те твърдят, че са пушили обикновени цигари, а не марихуана. Пушенето на каквото и да било обаче на територията на училището е забранено. Това са едни 12-класници, които са абсолютно наясно с правилника за дейността на училището. Учениците са пушили пред охранителната камера. В този момент явно камерата не е била обект на наблюдение, но аз не мога по никакъв начин, нали, да обвиня и охранителя за това, защото той има наистина и други ангажименти и задължения. Ръководството на учебното заведение е информирало регионалния инспекторат по образованието за инцидента. Очакваме активност от страна на родителите и дори предложения за това как да се справим с проблема разпространение на наркотици и употреба на наркотици в училище. Ай, върлянки. Еби, ай, стига толкова, желаем да свърши. На педагогически съвет беше взето решение учениците да бъдат наказани с обществено полезен труд, тъй като остава по-малко от месец до завършването им. Така, всеки ден до абитуриентския си бал, те ще чистят двора на училището. Културни дейци от цялата страна се събраха на протест пред Министерския съвет. Причина за недоволството им е начинът, по който се дават пари за културата в България. Какви са исканията им? Отговор потърси Златина Захирова. Часът един след новините ще ви представи Таня Симеонова. И така вече 15 години. Днес обаче Таня Симеонова представи новина, в която участва лично. Протест подкрепа на българските култура, образование, изкуство и традиции. И Таня е част от протеста, защото според закона за хазарта 10% от събраните такси от онлайн залагания трябва да се насочат към културата. Но това на практика не се е случвало. Министърът на културата казваше след 3 месечи, след 6 месечи, говорил съм с министъра на финансите, да мине 9 месечето, да мине годината. Министърът на финансите отказвал да ги даде. Според друг закон, ако меценатите в България даряват пари за култура, се освобождават от данъци. Но дарение на практика нямало. Няма данъчни облекчения. Нито закон за меценатството, нито пък съществува закон за спонсорството. Докато Таня се приготвя за протеста, с нейните въпроси отиваме в Министерството на културата. Обяснението накратко. Проблемът с 10% такси от онлайн залаганията идва от самия закон. Колкото до проблема с дарителите, според заместник министъра на културата, трябва и промяна в начина на мислене. Тук хората очакват, че просто ще им се спестат едни данъци и ще прехвърлят парите в култура. Обаче, нали разбирате, че ние всички съществуваме от тези данъци. Досегашните отговори на институциите обаче не са достатъчни за културните дейци. Така с
с някакви временни решения, опити за спасяване на ситуацията няма да стане. Закони, които да управляват културата, когато имате закони, не можете да имате корумпиран министър на културата. Бившият главен архитект на Червен бряг и създател на архитектурно бюро Здравко Здравков е получил най-много точки в конкурса за главен архитект на София на Учинова. Другият кандидат, който достигна до последната фаза, шефът на строителния контрол в столичната община Влади Калинов, е останал втори. На плаж в средата на април и температурни рекорди достойни за месец юли. Така ще стане в историята днешният 18 април, а къде в страната днес беше най-приятно да прекараш горещия пролетен ден. Да видим. Високите температури бързо напълниха плажовете във Варна. Въпреки, че е работен ден, оказва се, не било невъзможно да откраднеш няколко часа, за да отидеш на плаж. Какво е усещането да си на плаж в средата на април? Перфектно. Перфектно. Елате на плажа да видите колко е хубаво. Няма много хора. Водата е чиста, топло е, около 22 градуса. Да. Може да е истина за някой. Събирането на слънчеви лъчи на плажа съвсем обаче не означава къпане в морето. Температурата е около 11 градуса, но има и ентусиасти. Влязахте ли вече във водата? Не съвсем. Отчасти ползвам минералната вода там. Оказва се, че макар и работен ден, от плажа се работило по-добре. Този опит споделят с нас тези, които по принцип трябвало да са в офиса. Да, добре се заплаща. Добре се заплаща, хубаво се работи. Не е трудно? Лесно е? Не е трудно. И докато във Варна морския бриз разхлаждаше, то в Монтана отчетоха температурен рекорд. След обед термометрите показваха 32 градуса. Затова жителите на града потърсиха разхлада край градския фонтан. За новините на Нова, Нивелина Няголова. Какво ти подготвили се за море? Утре няма да се къпат и те на плажа, да го кажем от сега. Започва захлаждане, което ще продължи през следващите няколко дни. Чак в петък отново живаката в термометрите ще тръгне нагоре. Благодарим ти. Има добра новина днес, накратко. Днес бе получено официално писмо от Международната атлетическа асоциация, в което се съобщава, че Габриела Петрова има право отново да се състезава. След малко, още по тази тема. Следващата емисия 23.30 от нас. Хубава вечер. Лека вечер. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23.30.